Да бих правила секс. Го сваля и да го вдигна. И аз казвам, не, той беше по-млад. Обаче, да ти ще е клерите на мама. Коя е последната цел, която си поставила? QA е нещо, което в момента някакси доста ме интересува. Ето е и първата формичка. Вижте колко готинки станаха. Привет! Днес това, което ще правим, отново ще е на коледна тематика и това са джинджифил бисквити. Стават много вкусни, защото тя вече ги правя 2-3 пъти. Да, рецептът е доказана, защото съм я взела от моята леля и е пробвана, мисля, че няколко пъти, така че... 3 пъти поне си правя. Това ще е първи път, в който ще правя джинджифил бисквити и това ще бъде заснето и качено, така че... Да. Също така, понеже аз вчера гледах едно такова видео, което правеха джинджифил бисквити, обаче интересното беше, че си задаваха въпроси, само че там бяха на карти. Ние в случая ще си задаваме въпроси от таблета, които Христо намери съвсем безплатничко в един сайт. randomworkgenerator.com, да. В който има както думи, така и въпроси явно да ти задава. Намерихме няколко въпроса, които са ни интересни в едната итерация на генерирането на въпроси. И сега ни е генерирала чисто нови, така че каквото и да стане за първи път, че прочетем въпроси. Въпросите са 15 и съм ги направила, така че да не ги четем, оголемила съм и да излизат въпрос по въпрос. Интересното е, че излизат доста приятни въпроси, така разнообразни, така че ще... Както лесни, така и трудни за отговаряне. Да. Първият въпрос, който в момента присъства, е доста забавен и ще го задам нарочно на Ани. Какво пиеш пак? Кафеница на здраве. Ами този бисквитките, ако не е топ, шоколад, поне кафеница. И сега преди всичко да ви покажем всъщност каква е рецептата и какво е необходимо за нея. Като първото нещо е 250 грама масло, едно яйце, една чаша захар. Ние спряхме да употребяваме захар и личи си. Бак пулвер, сода бикарбонат, една ванилия. А между другото това е един много добър трик. От всичките малки ванилихи, които преди имах, си ги напълних всичките на едно място. И така ми е много по-удобно, вместо всеки път да се занимавам глупости. 2 ступени лъжици мед и 3-4 чаши брашно. Като Христо това го взе от магазин Зелен и сега ще го пробваме за първи път. До сега не сме. Това бяха съставките за направата на тестото, а за айсинга, което отгоре, ако искате да декорирате самите бисквитки, се прави с един белтък, който се разбива с вилица и след това се добавят 2-3 капки лимон. Разбива се и се добавя пудрата захар. Всичките ето тези цветове, които не съм ги извадила, защото предполагам, че ако ги извадя, няма да знам кой кой е. И също така формички, които тази година си купихме, защото до сега нямахме такива коледни формички. Това е коледното човече, две охички в различни размери и това ангелче. Най-интересната част е, че днес си поръчах котешки формички, които да ми ги направят, така че това предполагам също ще бъде заснето в някой влог този месец, така че може да гледате. Я да, докато правиш тия неща, да започваме с първия въпрос. Айде, дави го насам. Принципно генератор е на английски и ще се опитам да направя колко се може по-близък превод на самите въпроси. Назови 5 неща, които не би направила за $1,000,000. За 1,000,000 долара? Да. Не бих убила някой, не бих откраднала от някой. Спецификата от някой, не от банка. Или от нещо. Не бих правила секс. Колко неща станаха? 3? 3. Не би се самоубила за 1,000,000 долара, за да ги оставиш на някой друг, примерно. Да, също. Просто не съм се замислила и този въпрос за 1,000,000 долара. Какво не бих направила? А, така, защото всеки се е замислил какво би между другото. Сигурно. Ми не знам, 500 нещо не мога да го измисля. Но 4 мисля, че са достатъчно добре. Да. Понеже маслото трябва да е на стайна температура, обаче аз съм много умна и не се усетих за този факт. Сега ще го сложа за много малко в микроволновата, колкото съвсем леко да се разтопи. Не го слагайте с упаковката. Правило номер 1. Така, хайде да го бутаме в микроволновата. И извадихме маслото вече. Следващия въпрос е, дай един пример за момент, в който си променила мнението. Ми, първото нещо, за което се сещаме, е обикновено, най-често ми се е случило с хората, въпреки че аз имам така доста развито усещане от тази гледна точка и обикновено, когато за някой си кажа, че за нещо не ми харесва и не бихме могли да имаме някакво приятелство, например. В повечето случаи се оказвам права, но имало и някакви ситуации, в които се е променяло това мнение. И слагам яйцето при маслото. Сега ще се разменим с Христо и аз ще му подготвя следващата съставка, а пък той ще бърка сместа от масло, яйце и ще добавим захарта. Цяла чаша ли трябва да сложим? Една чайна чаша. Някакси много не са ми приятни тези рецепти, които
виждам толкова много захар на едно място. Айде бе, обаче те ще е кръгрите на мама. Е, друго е. Сега ще добавим чашата захар, не знам дали трябва да се добавя на етапи или цялата може. Можеш да се на етапи, ама трябва да си извадиш или миксера, или само бъркалката. В принцип с миксера е по-лесно и по-бързо. Значи с миксер, защото все пак и други неща върши. Вижте ли, първо си слага малко захар да се поразтопи от топлината и после ще продължи. Нямах такава идея. Просто да знам. Да си проличи колко малко готвя, защото не знам къде си. Не, вярно, одеве готви, стана много вкусно. Поне мирише вкусно, ама той друг път те правят това нещо, така че виждате ли сега как не знае къде са, къде е бъркал? Ими да, затова казвам, както го споменах и във влога за подаръците, да, мога да готвя рядко, но готвя вкусно и затова не знам къде са повечето неща, така че може да го гледате. Гледайте в TikTok канала ми котото какви номера прави. Да си проличи отново колко мога да слагам и тези неща. Едно това, ако не влиза, то значи е от другата страна. О, боже мой! Кой му е направил това нещо? Те се едахли! Да, знам. Коте! Ама ти ще седеш с други бисквити следващите дни. Взехме и е такава играчка и тя не си играй с нея, има изобщо. А ако някой иска да му я подарим... Запиши в коментарите. Да. С драго сърце ще го направим. Ще добавя останалата част от захарта. Следващия въпрос е, коя е най-странната форма на забавление, която ти харесва? То под странна всеки си го разбира по различен начин. Зависи какво искаш да кажеш под странна. Ако трябва да се замисля, може би за някои хора е малко странно, но аз обичам водата. И като за мъж обичам дългите душове, което не знам дали е странно, но аз го намирам за странно, че се кефя просто да си седа под водата и тя да се стича по мене. Еми стая буйна коса и брада. Дали е това, дали не, нямам идея, но да, това е едно от странните неща, които се наслаждавам. Единствената причина, преди която аз се появих в кадъра, за да мога да го сваля и да го вдигна. Продължаваме нататък с това да бавим по една чайна лъжица от содата и от бакпулвера. Даде, с връхче. Май още малко. Ето така да зим. И сега идва време на третия въпрос. И също така сменихме с такава бъркалка, за да може да говорим и да се чуваме, а не да е толкова досадно. Коя е последната цел, която си е поставила и си завършила? Си постигнала. Виж, тази седмица имаше доста цели, които беше поставила и доста голяма част от тях ги постигна. Не знам защо някакси декември месец всеки път най-много се активизирам. Аз тези малките неща, като това да снимам и какво си видео, да стане и какво си, малко не го приемам като някакво и знае каква голяма цел. Но може би нещо, което съм си бях поставила е това с пътуването ни до Гърция. Нещо, което в момента се сещам. Видеото пак може да го гледате горе. Да, слагам ванилия, кое е така няколко капки. Кой колкото харесва. Хубаво е да не прекалявате с нея, защото още много хубаво мирише, малко, ама накрая не е толкова приятно, колко всички да, си мислим. Може да сложите също така и ром, мисля, че не този път не се сетих да взема. Мислях да взема, но не се сетих. По принцип в рецептата го няма, мисля, че аз веднъж бях сложила, но... И малко белис. Малко белис? Може? Що не? Не може. Ето човека помощ идва, за да ми отвори буркана. И аз през това време да му задам въпроса, който е каква е последната ти страст? Последната ми страст може би трябва да се нарече това, че средата на тази година записах няколко различни курса, които са свързани по-скоро с QA. QA е нещо, което в момента някакси доста ме интересува и това е тематика, която все повече и повече се развива и ще даде малко повече възможност за това да развия себе си и разбира се канала, заради това, защото смятам, че повишаването на доходите ще дава повече възможност за инвестиране в. Аз през това време ще сложа две ступени лъжици мед. И също така, според мен, едно от важните неща е, че за да правиш нещо такова, трябва също така и да ти харесва, защото много хора, особено в последните години, така много се говори за изкарване на пари, за всякакви такива неща. Обаче, според мен, на първо място трябва да е това да ти харесва, защото може да изкарваш супер много пари от това нещо, обаче в един момент, когато вече си натрупал парите... Домашен мед. Да. И отдавна не съм яла и... Всеки път, като си хапна, си припомням колко е вкусно, ама не знам защо не го правя. И вече започваш да усещаш тези пари, а ще, че ми стана много сладко това. Започва да ти идва мисълта за това, че нещо не те удовлетворява. Обикновено е това, защото не си харесваш работата, а пък през цялото време си старал само да изкараш някакви пари. Не е само до парите, ами до това да ти харесва и да си поставяш някакви цели. Точно заради това, защото ти харесва. И после идва това с парите. Аз бих казал, че в този момент, тъй като на нас, примерно сега в последната година, година и половина, това ни е нещо, което ни е страст. Обаче тази страст трябва по някакъв начин да я зареждаш, т.е.
като една кола, нали, трябва под някаква форма да, да имаш възможността да си позволиш да я караш и да зареждаш горивото. Да си сипеш горивото, да, защото ти може да обичаш пътувания. И това е една от причините да на практика да съм готов, ако нещо не ми харесва, да рискувам, но знаеки, че го правя за нещо по-добро. Така че това е също другата страна на монетата, че може да не ти харесва да правиш едно нещо, но то да зарежда другото нещо, което ти харесваш и в този момент риск, който поемаш да е преценен. Последната съставка от направата на тестото е 3-4 чаши брашно, но това е според зависи, може да излезе и повече, доколкото самото тесто може да поеме. Обикновено хората си пресяват брашното, аз ме мързи да го правя това. Освен когато не е наистина, наистина задължителна стъпка. Понеже дойде реда на въпросите, да, извадихме да. Пак миксера, за да стане по-бързо зад кадър. И също така, сменихме с ето тези, които са си за тесто. Това вече слагам трета чаша. Така че, мисля, че може би четири ще са напълно достатъчни, даже може и да няма четири. Така че следващия въпрос е, коя е най-неудобната ситуация, в която си попадала някога? Аз честно казвам, не мисля, че съм изпадала в чак толкова неудобни ситуации, дори в момента не мога да се сетя. Следно време изпаднах в една така неудобна ситуация, в която наистина ми стана супер сконфузно. Доста се позасрамих, когато ходихме да си вземем осветление от фотосинтезис. Бяхме отишли на черния петък и тогава си бяхме избрали, но се разбрахме една седмица след това. Тогава да отидем. И на черния петък разговаряхме с един човек, обаче втория път отидохме, него го нямаше. И трябваше по някакъв начин да обясним кой е този човек, затова защото да... Понеже никой друг не знаеше ние какво сме се разбирали, какво сме правили. Да започнахме да го описваме, как изглежда, така нататък, така нататък. И в един момент в фотосинтезиса влиза един от техните колеги и нас ни пита това ли е. И аз казвам, не, той беше по-млад. И просто настана един смях и ме ми стана супер неудобно, защото обикновено не говоря, когато не съм подготвена и да кажа нещо такова, но има някои случаи, в които мълча изреса на някаква супер голяма затъпотия. Е, той пича каза, не съм чак толкова стар, да е. Това беше нещо, заради което Ани ни стана неудобно, защото не очакваше да получи такъв отговор въобще. Не, аз просто не се замислих изобщо, когато отговарях по този начин да кажа, ама не, този беше по-млад. Така че запомнете, когато някой ви обслужва, се запознайте и му искайте името. Понеже Ани по-често се появява на кадър заради това, защото тя ги прави, аз почти нищо не мога да направя с това. Затова да не е и повечето въпроси ще бъдат зададени. Така че следващия въпрос е... Аз съм под ножа, обаче преди твоя въпрос да кажа, че вече изкарах тестото от това да го бъркам с миксера, защото има един момент, в който трябва да спрете вече с миксера и да продължите на ръка. И следващия въпрос е, какво е нещо, което в момента се съмняваш в живота си? Много неща. Просто от различни аспекти, например най-нормалното, което абсолютно всеки, айде не всеки човек, ама повечето хора се задават, ще успея ли в кариерата си, ще направя ли това, което искам да направя. Мога да включа някакви неща, които са свързани с емоционалното израстване, защото това е тема, която така също е доста зачекана в последно... Мачкай ти! Сто! В този момент! Майко! Емоционално израстване! И да, това примерно с емоционалното израстване е едно от нещата, за които понякога се съмнявам, че някога ще успея да постигна, защото лично на мен ми е много трудно. Ама имам напредък, така че може би не е мисията невъзможна. Дами и господа, продължаваме с месенето, защото все пак я можете една цяла чаша да слагам в това тесто. Харисто си видя въпрос. Следващия въпрос, който ще го задам на Харисто, е какъв е планът ти, ако има нашествие на зомбита? Аз съм се замислял над такива въпроси и малко съм си разсъждавал на темата. Мисля, че беше филм Mad Max, което е подобие на това как се опитват да оцелеят в някаква по-различна обстановка. Не си го спомням точно филма, как беше, какво беше плота и така нататък, но първо, че има един доста по-старт и след това са направили ремейк, мисля, че беше 2015. Задължително някъде на село, защото като се замислиш, трябва ти първо земя, на която да можеш да си отглеждаш храната, да има поле около тебе, за да може да има повече пространство, на което да виждаш. Лесно можеш да си направиш като форт, така да се каже. Трябва да има някаква вид стратегия. Когато онова чудо се появи и на нас ни се наложи да поседим малко време вътре, аз се шегувах с колегите си тогава на работа, че
може би наистина нещо такова би станало. И то беше голям смях и едното момче каза, ако има нещо, аз имам къща в гората, там няма да има проблеми, така че може да го напишете долу в коментарите да си кажете вашата идеология за зомби на 6. Ама какво ще ме правиш? Но я че те взема... Ще каза за мен? Ще ме зарежа тук. Оправи се ме на 7-ми етаж, ти какво? Ще се бим. За притеснение. Ще си имат крака, бе. За какво ще... Аз ще си направя някаква подземна къща. Така много готина. Малко като Алиса в страната на... като Алиса в страната на 6. Слагам още малко и приключвам с смесенето и ще продължим с това да правим вече формичките, ще имам търпение. Това е малко по според мен философски въпроси и искам да го задам, защото... Любимите ми. Да, защото Нани си е любимите въпроси. И ми е интересно нейното разбиране за нещата. То според тъй, като, тъй като на мене ми се случва по доста интересен начин и го осъзнах, че се случва по доста интересен начин. Мислиш ли, че времето, което преминава, минава бавно или бързо за теб? Доста интересен въпрос. Според мен времето минава, според зависи от това ти какво правиш през това време. Обикновено, ако ти цял ден, да кажем, се излежаваш на дивана, да, времето ще минава доста по-бавно, отколкото ако цял ден имаш цял куп задачи, които са и разнообразни. Тогава ще се струва, че минава доста по-бързо, отколкото ако бездействаш. Ами точно е това е нещо, за което аз трябва да кажа, че напоследък някакси не го усещам точно така. Ако трябва да го усетя от гледната точка на това минута по минута, да, разбира се, времето минава много по-бързо, когато си изпълнен с задачи, но ако го кажем в дни и в седмици, на мен напоследък времето ми минава страшно бързо. Аз не знам кога свършва седмицата и започва следващата. И нито минава в тежкия си вариант, който имаш страшно много задачи. Но едновременно това не минава в лекия вариант, в който да си кажеш минава бавно времето, заради това, защото се излежаваш по цял ден. Тоест, аз в момента съм някакво по средата, защото хем ми минава бързо времето като дни и седмици, но ми минават бавно часовете вътре в тях. Странното пръвталка, бе. Алармата на Лея. И защо Лея има аларма? Тя е супер лакома и ако може постоянно ще яде. Преди да има аларма, тя горе-долу се ориентираше кога е време за храна, обаче в повечето случаи бързваше с 1-2 часа. И това го правеше най-често сутрин. Да, което. И Христо предложи идеята това да бъде с аларма и тя си запомни, че това е нейният знак, че е време за храна и продължаваме да го правим това нещо и смятам, че е доста ефективно. Позитивното нещо според мен, когато го правим това нещо, е за сутрин. Някой път спя доста леко и се събуждам от нейното движение и тя може към 5:30-6 примерно да е станала, да се разходи, да отиде на прозореца да гледа. Не започва да ти се навира в лицето, да се опитва да те събуди, защото знае, че тя може да е будна, но не е дошъл от този момент. Аз ще започна да разточвам тестото, защото мисля, че му е вече достатъчно брашното, което му сложих. Вие да го разточвате, моля ви се, слагайте си брашно отдолу. Защото после, като правите тия фигурки, няма да може да си ги дигнете и ще станат на мазаля. И докато разточваш, въпросът е дали се намираш там, където си искала да бъдеш в живота си? Дали това са ти очакванията в момента? В момент? Може би не. Всеки човек има някакви неща, които си мисли, че аз това ще го направя еди кога си, нали, до еди колко си години, примерно. В някакъв момент просто както се стичат обстоятелствата и не се случва точно така, както ти си го мислил. И същевременно приемам като нещо нормално, защото всеки се развива по различен начин, всеки си има някакъв път, по който върви и това, че примерно ти се забавил или си по-бърз от другия, нищо не означава. И плюс това, че и приоритетите се променят с времето. Ти можеш да имаш една идея на 20 и на 25 да си кажеш, еми... Това нали, е голяма глупост, която си мислила. Да. Значи преди 4 години ще годе, почнахме да живеем самостоятелно, аз тогава бях споделил най че си мисля да YouTube канал и така нататък, защото наистина идеята тръгна от мен като за начало. Ние нищо интересно не можем да предложим и нямахме и това време. И затова го направихме 3 години по-късно. Но пък от друга гледна точка са и станали някои неща, които дори не съм си помислила, като например това с канала или с това, че ще правя съдържание за някой друг или това, че аз ще си качвам собствените социални мрежи. И аз ако трябва да отговоря на това нещо, аз съм си на този етап, на който съм си мислил, че ще бъда, бих казал не. То е единствено само заради това, защото аз съм постъпвал под някаква форма, по някакъв начин, който не е бил най-правилния или най-смисления или най-обмисления. И в някои ситуации съм действал много импулсивно и затова не се е получило по начина, по който съм искал, нищо, че съм се опитал. Моментът на истината, и хайде да започнем да правим вече самите формички.
Ето е първата формичка и също така сега се сещам да ви кажа, че е хубаво да внимавате, защото все пак, както казах, това не е обикновено тесто за хляб и така доста лесно могат да се разпаднат. И да започнем с следващия въпрос. Като ти редиш и подреждаш вкусните бисквитки, които нямам вече търпение да ям. За колко скоро си се сещал, който не си виждал или да си си говорил с него от години? Имам една приятелка, която тя буквално работи на няма и 5 минути от където живеем, но някакси супер рядко се виждаме. Обикновено, като се сещам за такива хора, се сещам за такива, които сме спрели да си говорим и дори или за някой не знам защо, или за някой знам защо и причината е била тъпа. Този ден получих едно съобщение от човек, за който не съм го виждал от повече от една година. Сега напоследък много често почна да ми пише и много се радвам, между другото, че реши да се свържи с мен, защото наистина е добър човек. Сега се сещам, че трябва да включа фурната, като трябва да е включена 200 градуса. Ще задам следващия въпрос, който е... аз кога ще задам просто? На мен нямам издаваш въпроси. Гледайте го, то така най-лесно, има тук един само да се излага, път другия. Кое е последното нещо, в което щупи и как се случи? Първо се сещам за тази лъжицата, която е за кафе на вашата, ама това беше преди 1000 години. Ако беше... не е кафе, няма се сети. Аз тогава реших да си правя кафе и тръгнах да го правя това нещо. Тя просто ми се чупи в ръцете. После ми беше супер сконфузно, тъй като се прибрах, защото трябваше да ми кажа, че се не щупа. Честно казвам, Ади не чупи често неща. Да, много рядко ми се случва, преди сигурно половин година да щупа огледало. Последното нещо, което аз чупа, нямам спомен това, само чупа някакви телефона си. Защото бяхме от тях. При моите родители. И те на тяхната маса за кафе, отдолу имат едно рафче, което е да си слагаш разни неща и едновременно с това да предаде стабилност. Това е самата основа на масата. Да, да предаде стабилност на масата. И телефона ми падна по някакъв изключително странен начин от ръцете и удари ъгълчето, представете си го, ръб на маса и той направи е така. Обаче се удари по най-малумния начин, защото е на единственото място, на което не го предпазва кълъфа. Ето тук е място, на което е единственото място, на което не го предпазва кълъфа, защото там се отключва, защото там го удари. Кое е най-комплексното нещо, за което си ти, което е част от теб? Аз в много аспекти съм сложна, наистина. Зависимо дали ще бъде за две миризми, чудеве си коментирахме една такава тема. За това, че, примерно, аз искам работата да бъде свършена по един начин, който е всичко да бъде изрядно, всичко да бъде точно, ако може всичко да бъде перфектно и ако може това да е всеки път, много добре, ама не винаги така се получава. И обикновено хората покрай мен понякога са ги изнервя, защото наистина едно нещо може да се получи по някакъв начин, обаче и той да е достатъчно задоволителен, обаче за мен не е, защото аз искам да е точно ето така и така и така и това, което е направено, не ми върши ред. Аз съм ми помагал в случаи, в които тя застава и понеже нямахме тогава осветление, имаше 3 или 4 лампи, които бяха накачунени тук по плота. Идеята й беше да пусне нещо от високо, да падне в чаша и то да се разпръска. Светлината не стигаше, затъмнява определената лампа, за да не се отразява кой знае колко на чашата. Деца вика с зъбите, държи едно, с другата ръка държи друго. Аз съм с една ръка държа едно и натискам копчето, защото съм по-дълъг. Хем е много хубаво, хем е изключително тегаво да се справиш с него. Някога, когато нямаш особено много средства за едно или за друго, просто може да се научи на много повече неща, защото в този момент мозъка му трябва да измисли нещо свръх, така че да се получи. Не мога да се сетя за нещо комплексно за мен. Аз не съм сложен човек. Аз нямам... Всичко ти е наред, нали? Не, то не ми е наред. Това не значи, че ми е наред. Но освен това, че супер много премислям нещата и прекалявам. Хайде да ги бутаме да се пекат. Вижте колко готинки станаха. Чао, чао, бисквитки! Не знам дали това би го определила като кочина и за какво е положението от другата страна. Реших, че ще правя таймлапс. Вече се надуват. Ето ги. Няма са готинки. Дано да станат този път вкусни, защото предишните пъти наистина бяха. Докато бисквитките се пекат, аз мисля да направя айсинга, за да може после, когато излязат бисквитките, първо ще трябва малко да ги поизчакам, защото мисля, че така ще се разтече самият айсинг. Ще забъркаме айсинг. Между другото, аз не ви казах, обаче по принцип тези бисквитки супер бързо стават, като печени имам предвид. Сега, когато се изпекат, ще ви кажа горе-долу колко време ми е отнело. Просто да хванат един такъв лек златист цвят. То няма кой знае какво да се пече вътре в тях, но звени и цели. Горе-долу около 10 минути са се пекли. Ви видя сладки. Хайде, следващите. Първата стъпка е
да разделим белтъка от... Трябва да разбъркаме с вилка самия белтък, обаче не е прекалено много. Затова и не го правя с миксера, да става на сняг. А колкото да не се провлича, е така. Горе-долу, ето така трябва да изглежда. Пак си оставя течно, но въпреки това не е така да се провлича на някакви парчета. Сега ще добавя няколко капки лимон. И сега добавяме пудрата захар, за да може цялото това нещо да се сгъсти и да си стане като дайсинг. Хем трябва да се сгъсти, хем да придобие този хубав бял цвят, който е. Ето сега даже вече започна да се сгъстя. А докато стане хубавия бял цвят, има още доста пудра захар да сложа. Ето така трябва вече да изглежда. А ти помниш ли първия път, като правихме какво стана? Мале, ма заляк хора. Ще ви сложа една снимка. Ма бяха такива олигофренски бисквити. Ние правихме за всяко едно. По едко удим. Да, и за това количество, което видяхте в момента, на нас не ни стигна да направим едно. И правихме колко? 4 пак различни цвята? 5 да, заедно с доста. Бялото. Малко по малко да режем, за не се окаже, че сме отрязали супер голямата дупка. Както ние направихме тогава. Да. Ами готова съм с една това. И да, знам, не са перфектни. Дадох всичко възможно на себе си. А тези, които са чисто бели, ще им сложат цвят. Различни цветове играчки. Ще отговаряш на последния въпрос сега. Е. Това забравих за него. Чакай, че толкова време се мина от тогава, че това реших да го направя малко по-различно и да го направя. Кое е нещо, което разбра, че си правила грешно до сега? Човек, защо си такива въпроси ми се падат, които някакси... Не знам какво да отговоря. Пак отиваме на моята теория, че няма нищо грешно. Да го обобщя, възприятелето ми за живота и начина, по който така трябва да се отнасяш и изобщо нещата, които правиш и така, че да водиш някакси малко по-спокоен начин на живот, който хем да те удовлетворява, хем да паде някакси по-здравословен, не само гледна точка на храна, ами и от всеки друг аспект, като емоционално, психически и така. Мога да дам пример с храна. Че така от доста време насам се стараем да се храним малко по-здравословно. Хем да ни се отразява добре на тялото, заедно с това и на психиката ни и така нататък. Дори на емоционалното ни състояние, защото храната и на това се отразява. Ето това се получава за сега с боята. Не знам дали мога да я докарам още по-тъмно от това, защото честно казано в толкова свят някакси не ми харесва. Даже мисля, че онези там няма и да ги пипна днес, защото вече е супер много. Се изморих да го правя това нещо. Искам да ви покажа това зеленото. Колко е зелено. А иначе аз съм ето до тук. И мисля, че това ми е любимото. Сложих му шалче, копченца, правя се зеленото и стига толкова. И аз казвам, стига толкова от 2 часа. Мисля, че приключих с първата таван, тъй като си направих тази зелената пия, както видяхте. Но вече не мога да говоря. Пък и не спирам да ям и водата ми се е пълна. Понеже си отрязах прекалено голяма дупка на пликчето, не успях да довърша и останалите с зелено. И реших, че трябва да има все пак едно чисто зелено дръжче. Мисля, че... В инстаграми. Инстаграмито. В инстаграмито на Анито. Може да видите крайният резултат. Все пак станаха доста добре. Мисля, че това ми е една от най-хубавите украси, които съм правила за такива бисквитки. И с това смятаме да завършим това видео, защото не се настана много късно. На мен ми се да спа, на Христо му се спи, а аз те първо ще ям. Все пак мислим, че се получи така доста добре. Да се надявам, че също така и въпросите ви харесаха, защото това беше за първи път да го правим това нещо. Да. Беше нейна идея и мисля, че ако ви харесва, може да го правим по-често, да отговаряме на някакви такива рандом въпроси. Както ви казах, е тук ще Яни ще изпише сайта. Пък и може и ви да ни задавате, ще е интересно. И хубавото в този сайт е, че просто не знаете какво ще ви се падне, така че каквото ви се падне, това е. Аз мисля, че изядох прекалено много боя, така че хайде да приключваме това видео. Ако видеото ви е харесало, може да дадете един палец и да се абонирате за канала, ако... Ви хареса какво правим. Да. И искате да видите следващата година какво предстои. Чао!